Добър вечер, вие сте с BTV Action. Аз съм Валентина Бойкова. Часът е 8 вечерта в неделя, което означава, че в следващите 60 минути вие ще бъдете с хрътките. Днес е последното ни предаване за този телевизионен сезон и за това сме ви подготвили нещо определено сензационно. Или поне човекът, който ни го разказа, твърди, че е такова. Но, ако се окаже истина, това може да обърне световната икономика с главата надолу и да реши нашите проблеми с години напред. Така че можем само да му стискаме палци, това да е истина. За какво точно става въпрос, ще разберете буквално след минути. Но ето и с подробности какво може да очаквате от хрътките тази вечер. Събрах разни черковеци с общ колектор на клетките и за мое очудване то тръгна не като акумулатор, а като браун газ генератор. Целият свят ще получи една енергия за по-чист въздух в цялата планета и за икономично, защото вече разработените модели, които сега ще видите, те позволяват без никаква доработка на автомобила до 40-45% икономия на горивото. Това са хрътките, предаването за разследвания, провокации и реални истории. Днес ще ви разкажем една от най-интересните истории, на които са попадали хрътките. Всъщност, днешната история е уникална, а е на път да се превърне и в световна сензация. Името на героя ни може да стане по-известно от това на Джон Атанасов, а изобретението му да бъде оценено дори по-високо от компютъра. Днешната история е уникална и поради още една причина. Изобретението, за което ще стане дума, е продължение на друго откритие, също дело на българин. Нашият герой Мирчо Табаков е самоук изобретател, който има повече от 10 регистрирани патента. Но най-интересният все още чака одобрение. Вижте историята на изобретението, което в основата си е овладяване на чиста и евтина енергия. Преди близо 90 години край Варна се ражда българинът Илия Вълков, който няколко десетилетия по-късно взривява световната научна общност с твърдението, че е открил нов вид газ, който гори с температура от над 5000 градуса. Съдбата на Вълков е интересна, но трудна. Той лежи в Белене, а после емигрира в Австралия, където сменя името си на Юл Браун. След като обявява научното си откритие, той го патентова в Америка и Австралия. Недоверието към труда му обаче го преследва през целия му живот. Умира беден и неразбран. Години по-късно съдбата случайно среща друг българин с неговото откритие. Резултатът е впечатляващ. Здравей! Добър ден! Добър ден! Много се радвам да те видя. Благодаря. Господин Табаков, разбрахме, че имате няколко изобретения, свързани с браун газа. Бихте ли ни казали какви са те и кое ви подтикна да се заемете тъкмо с тази тема? Това е много интересно. Някъде около септември месец беше миналата година и слушах новините по BTV, че няма страшно Русия каква цена, дали ще се съгласи с цената на газа, тъй като вече имаме браун газ. След като видях, че това е процеса, при който водата се разлага на водород и кислород, ми стана много интересно. Как се разлага? С електричество. Това е електролиза. Стана ми много интересно, но такъв генератор нямах и видях, че се продават по света вече доста, но е скъпичък. И ми хрумна тогава идеята, още същата вечер, че един генератор на браун газ прилича на акумулатор от основните типове с калева основа, който работи. И в същия момент видях, че това може да стане генератор. И така идеята започнах и още на следващия ден тръгнах да видя как може да станат конструкциите на браун газ генератора. Събрах разни черковеци с общ колектор на клетките и за мое очудване то тръгна не като акумулатор, а като браун газ генератор. Мирчо Табаков е известен в научната общност със съвсем друго. Още по социалистическо време той изобретява сателитната антена Мирта, която е патентована в 27 държави, включително в Америка. Има още 19 изобретения на полезни модели в различни сфери, но очаквал, че съдбата ще го изненада и ще се занимава с съвсем друго. С браун газ и възможността той да намали разходите за гориво на колите по целия свят с над 40%. Първата горелка, която направих с браун газ и реших да видя за колко време ще стопла 1 литър вода,
още като сложих тенджерата на горелката, той проби. Директно проби, там температурата е около 5000 градуса и проби и водата изтече. И тогава ми стана ясно защо още няма такива топлообменници с браун газ, защото не може да се обуздае този огън. Хората са го измислили отдавна, но не са се научили да го контролират, така ли? И да го използват общо взето. Като всеки изследовател, Табаков обаче не бил доволен. Искал да види докъде ще го отведе тази научна нишка. В процеса на изследване на самата клетка, как работи и как може да й се повиши напрежението, защото видях, че в Америка и в Европа се продават такива за автомобилите, директно клетки, които са на 15 волта. Видях, че те не са ефективни, ММВ-то им е и на тях около 4, 3,5-4. И тази ефективност е доста малка. За да се използва енергия от автомобила, където енергията е най-скъпа. По принцип. Аз не съм смятал, но там сигурно киловатт час е над 2 лева. Произведената в автомобила, тъй като коефициента на полезно действие на двигателя с вътрешно горение е нисък. Около 20% се движи. И за използването на браун газ в автомобила, където трябва той да си произведе енергията за разлагане на водата, трябва да е ефективен генератор. Именно по този въпрос ми отне около 3 месеца да разработя нов тип генератор с 5 волтова клетка, която тръгна. На практика вече и тя беше регистрирана. За какво от тези неща вече имате патенти? Патенти не само заявки. Те не са издадени патентите, защото патентите общо взето са... Има си проверки, но след като е приета заявката, се допуска, че такова нещо няма действително. Аз също съм проверил, че няма, но там хората, които се занимават с това, ще го кажат накрая. Мирчо Табаков е категоричен, че това, че точно той и точно сега се е взел с браун газа, не е случайно. На мен ми е интересно един друг факт. Как така стана, че Бог разреши на България отново с този въпрос да излезе, защото тази помощ, която получих аз, за да ги направя тези неща, действително не е случайно. И целият свят ще получи една енергия за по-чист въздух в цялата планета и за икономично, защото вече разработените модели, които сега ще видите, те позволяват без никаква доработка на автомобила до 40-45% икономия на горивото. Да Бог позволи на България, имате предвид, че всъщност човека, който първ се е взел с браун газа, също е българин, така ли? Да, Юл Браун, както е бил, когато е бил в Америка и Австралия. И той доста е работил човека, страхотен труд е вложил по този въпрос, но времената, по които той е тръгнал да работи, са били у нея далечни, когато не е имало такава сериозна електроника, както сега има. Такива мощни елементи. Приемам, че Бог е искал това изобретение да е българско. Така, аз съм почти сигурен в това. След като толкова години цял свят и отворите в мрежата да видите колко страници са по този въпрос, милиони, и изведнъж да стане тук в България, мисля, че това не е случайно. То не е мое това е на целия свят. Представете си, че започнем да използваме много по-малко гориво, защото някой успее да намали разхода на всички автомобили или пък успее да увеличи коефициента на полезно действие на въпросните горива. Хрътките бяха единствените, на които Мирчо Табаков разреши да снимат и самите прототипи, които вече са готови. А може би скоро дори ще се произвеждат. Ето и втората част на нашата история. До сега прототипите са пазени в тайна, защото всеки учен се страхува, че идеята му може да бъде открадната. Едва след като е депозирал 9 заявки за патент, Табаков се е решил да ги покаже. Бихте ли ни показали кой е първият прототип, който направихте? Преди малко говорихме за първия генератор от стари клетки на основни акумулатори, с калиева основа работят. Това е той. Това е колектора, който всъщност направих, да се събира от всеки един отвор гъста и от тук вече излиза готовата газ, минава през
предпазител воден, както ще го видим после. Ето, например, на този съм измервал ефективността, което е 4,1 ММВ. Какво е ММВ, да поясним? Милилитри за минута върху ватовете, които се използват, и се получава едно число. До сега кое е било най-голямото познато ММВ в историята? Значи теоретично в документите е описано, че около 7 е максималното, което се постига. Да. Което може да се постигне. Следващия етап, това, което ви показах, говорихме за топлообменника. Това всъщност е вашата домашна система за отопление, която сам сте си направил. Да, миналата зима на практика без дърва, само с това се отоплявах. Какъв е разхода и с какво се зарежда тази система? Това е нормална парна инсталация за дома, обаче топлообменника работи с горелката, която е с браун газ, с водород и кислород. Разбирам. И какъв е разхода на вода? За цялата къща през зимата колко вода? Значи това някъде около 60 литра за 10 дни изгарях вода. Дори котлоните в къщата на Табаков имат сюрреалистичен вид. Това е котлончето. Това е първия образец на браун газ котлонче за домакински нужди. На него ли е гръмнала тенджерата? Не. Първо не беше с този начин на отнемане на енергията, топлинната. В керамика, стоманата и тази плоча. След парното и котлона дошъл редът и на най-важната идея. Как с браун газ да пестим разходите за гориво. Опитите започнали с 2 бурканчета. Това вече е готово. Това са 3 клетки 5 волтови, които са за автомобил направени. Водорода и кислорода, който се отнема тук от предпазителя, водния предпазител, и отива в карбуратора на автомобила, помага вътре в самия процес да стане по-качествено горенето. И именно ефективността на този генератор, значи първото нещо е, че той не загрява, както всички други съм видял, че развиват доста висока температура, над 100 градуса, и водата започва да се изпарява заедно с газа и стават бели по мотора. Тук температурата е околната среда. Максимум, значи при 400 км ние сме имали около 10 градуса над околната температура. Икономията, която за сега сме постигали с един такъв генератор, е около 38-40%. Добре, може да го кажем в цифри. Колко вода се изразходва за едно пътуване и колко пада разхода на гориво? Този специално произвежда 3 литра в минута. Браун газ? Да, 3 литра в минута браун газ, и енергията, която изразходва, е около 22-3 ампера при 14 волта. Той е същия генератор при дизелов автомобил 1,7 литра обем. Разхода спадна до 2,7 литра на 100 км. С бензиновия двигател 1,4 разхода беше стигнал до 3,1 или 2,8 литра беше. Някъде в такава стойност се движеше, което без да се пипа електрониката на автомобила. При възможност да се пипне компютъра на автомобила, съм убеден, че фирмите, които произвеждат автомобили, ще постигнат над 60% икономия. Хора, които разбират от електроника, са категорични, че резултатите на български изобретател са удивителни. Разбрах, че НАСА, примерно, постига ММВ 6,1. Колко е вашето ММВ, след като направихте толкова опити? Ами аз мога да ви покажа тестовете, които съм направил. ММВ на този генератор с електрониката е около 11,5-12. Тоест двойно това, което е постигнала НАСА. 2 пъти повече, да. 2 пъти. И там може да се види новия ми генератор, големия, който е... За автомобил? Не за автомобил, а за топлинна инсталация за вкъщи. По-голям генератор. Там са 14 такива 5 волтови клетки
с 5 вълтови захранвания, който ММВ-то му беше 11,8, мисля.